Любомира Колева, отдел маркетинг Мотофое. Днес съм тук, защото е важно да покажем на децата, че трябва да се грижим за природата, че трябва да посадим дръвчета, за да имаме чист въздух и за да прекарам повече време на слънце след природата. Кристина Баева, Volvo Brand Manager. Щастлива съм да съм част от тази инициатива днес. И като човек, и като професионалист се вълнувам от опазването на планетата. И много се радвам, че днес с колегите се включихме всички. Имаше толкова много хора да посадиме дъбчета и да се погрижим за едно по-добро утре. Благодаря! Здравейте, казвам се Пламен Халачев, търговски директор на Мотофое. Какво ме мотивира да дойда днес тук? Обичам зеленото, обичам природата и всяко нещо, което може да се направи да се подпомогне да ни е по-чисто и по-зелено е добре дошло и ми прави удоволствие да го правя. Здравейте, казвам се Ралица Бозова и съм менеджер ключови клиенти в Мотофое. Това, което ме мотивира днес да дойда е, че аз съм отраснала в гората и обичам шума на гората, на дърветата, на чистото, на спокойствието. Общо взето природата дава всичко на един човек. Това ме мотивира и да дойда днес тук, да засадим гора, да може хората след години да изпитват чувството, което аз съм изпитвала, докато съм растяла. Здравейте, аз съм Николай Генов, главен системен администратор на фирмата Мотофое. И това, което правим в момента, мисля, че е нещо, което много добро трябва в цял свят да се прави, тъй като кислорода е важен, а дърветата дават кислород. И на първо място с кислород живеем. И всъщност това е една прекрасна инициатива за засаждане на дъбови дръвчета. Дъбови дръвчета, които са с доста дълъг живот. И все пак зеленината е прекрасна. Казвам се Милена Златанова. Това, което ме мотивира да дойда тук е да дадем по-добър пример за нашите деца и да живеем в една по-чиста Република България. Здравейте, казвам се Филип Шамановски. Това, което ме накара днес да дойда и да бъда част от засаждането на бъдещата дъбова гора, беше на първо място възможността да участваме в една добра инициатива, която е предпоставка за нещо красиво, за нещо свързано с природата и не на последно място инициативата на моята дъщеря, която имаше голямо желание да дойде и да помогне в това дело. Здравейте, казвам се Драгомир Лекин, работя в Мотофое, филиал в София, сервизен сътрудник. И днес сме тук да засадим 200 дъбови фиданки. Нещо, което ме мотивира да ги засадим е първо природата ни да бъде по-зелена и второто, което е да мотивираме малките като дъщеря ми и сина ми също да засаждат през годините, за да може природата ни да бъде по-зелена и по-екологична, по-чист въздуха. Здравейте, аз съм Пенка Мусина от филиал Младост. Днес засаждаме дъбчета, нашето бъдеще. Мотивираме да дойда тук да помогнем на природата и на екосистемата, за да може всички да бъдем здрави. Благодаря ви и хубав и успешен ден!